На 23 октомври 1956 г. в Унгария избухва едно от първите антикомунистически въстания. Главните участници са млади хора и студенти. На 4 ноември по нареждане на Хрушчов съветските войски нарушават споразумението за напускане на територията на Унгария и започват военна офанзива срещу въстаниците. Жертвите сред цивилното население са над 25 000. Екзекутирани са много, сред тях и оглавилия въстанието Наги. 18 000 души са интернирани, а над 22 000 души са лишени от свобода или са изпратени в трудови лагери. В Полша през 1980 г. се създава профсъюзната организация Солидарност, оглавена от Лех Валенса. През декември 1981 г. министър-председателят на Полша генерал Ярузелски обявява военно положение в страната. Войната е срещу полския народ. Заради военното положение закриват повечето медии, отрязват телефоните, важни държавни предприятия са милитаризирани. На хората се забранява да променят местоживеенето си или да купуват гориво за превозните си средства. Наложен е и вечерен час. Около 5000 опозиционни активисти са интернирани в 49 концлагера. През 1986 г. става аварията в Чернобил. Българското правителство премълчава мащабите на бедствието и оставя хората в неведение, без да ги предупреди за опасността, проникнала във въздуха и храната им. Българските управници демонстрират криминална безотговорност и към екологичните проблеми в Русе, който за години е обгазяван от румънския химически завод в Гюргево. През 1988 г. майки с колички излизат в град Русе на протест, а изпратените да ги разпъдят милиционери се присъединяват към тях. Месец март. В дома на киното в София, след нелегална прожекция на документалния филм "Дишай", 400 души учредяват Обществения комитет за екологична защита на град Русе. Първата сериозна неформална организация протестирала срещу комунистическия режим в България. Януари 1989 г. се провежда дисидентска закуска с френския президент Франсуа Митеран във френското посолство. На нея са поканени така наречени български дисиденти. Имената на участниците в тази закуска са били съгласувани с българските официални власти. Пролетта и лятото на 1989 г. са белязани от голямата екскурзия, принудително изселване на повече от 340 000 български граждани в Република Турция. Насилственото им преименуване започва през 1984 година. През април 1989 г. западни инстанции за първи път съобщават за гладните стачки на преименувани турци, които искат да спре политиката на етническа асимилация. През май месец в сблъсъците между протестиращите и органите на реда загиват общо 7 и са ранени 28 души от участниците в митингите. Задържани са 40 подстрекатели, които са депортирани. Заради тези събития България изпада в международна изолация, отнето й е правото на външни заеми.
За да си възстанови това право, по-късно БКП начело с Петър Младенов и Андрей Луканов връща имената на българските турци и дори допуска създаването на турска партия Движение за права и свободи. На 31 май Софийския отечествен фронт подкрепя с митинг голямата екскурзия. Участват над 20 000 души. На 4 юни 1989 г. армията на Китайската народна република провежда военна операция за потушаване на демократичния бунт на площад Тянънмън, столицата Пекин. Демонстрантите в продължение на 7 седмици отказват да прекратят протестните си действия, докато не бъдат въведени демократични реформи. Правителството нарича демонстрациите социален хаос и обещава да направи всичко за овладяването му. Така на 4 юни се намесват военните. Убити са над 2000 човека, ранени повече от 10 000, предимно студенти и граждани, които са се обявили за демокрация и свобода против корупцията, злоупотребата с власт и привилегиите. В септември 1989 г. в Германската демократична република се създава опозиционната организация Нов форум, която бързо нараства до над 10 000 човека. Те организират понеделнишки демонстрации в града, които достигат численост от над 70 000 души. Впоследствие демонстрациите се разрастват и обхващат цялата ГДР. На 9 ноември, притиснати от политическата обстановка и протестите, ръководителите на ГДР приемат закон за свободното придвижване на източногерманците. Хиляди хора, чули по телевизията и радиото новината за отварянето на границата, тръгват към граничните пунктове. Тази паметна нощ пада Берлинската стена, символ на разделението в Европа на източен и западен блок. В България на 10 ноември 1989 г. на пленум на Централния комитет на Българската комунистическа партия е използвана стара оставка на държавния глава Тодор Живков, за да бъде принуден да си отиде от другарите му по партия. След това същите другари от същата партия поемат държавата през повечето години от прехода и я довеждат до днешното й състояние. На 18 ноември се провежда един от най-многолюдните митинги в историята на българската демокрация. Митингът гласува вод на доверие на Петър Младенов, новия генерален секретар на БКП, за срок от 1 година. Хората се радват, че е свален омразен диктатор като Живков, но все още не се обявяват против политиката на Комунистическата партия. На 7 декември се ражда Съюза на демократичните сили, а на 14 декември Комунистическото народно събрание обсъжда премахването на член 1 от Конституцията, който гласял: ръководната роля в обществото и държавата е Българската комунистическа партия. В ранния следобед се събира множество от хора около сградата на Народното събрание. Студентите са там, за да искат автономия на висшите учебни заведения. Те правят жива верига за отмяна на член 1. Към 19:30 часа пред парламента протестирали над 50 000 души. Това е първият истински антикомунистически протест в България. От сградата излизат народни представители от последното преди 10 ноември Народно събрание и опитват да обяснят случващото се в пленарната зала, но са освиркани и никой не чува какво казват. Напрежението се покачва и има опасност хората да нахуят в Народното събрание. Тогава излиза самия Петър Младенов, за да призове за ред и спокойствие. Той също е освиркан и думите му не достигат до хората. На вратата на Народното събрание операторът Евгений Михайлов запечатва на лента репликата на взбесения президент, произнесена към министъра на отбраната генерал Добри Джуров: най-добре е танковете да дойдат. Записът излиза наяве чак пролетта на следващата година и предизвиква нови вълнения, палатков лагер пред президентството и накрая през юли оставка на Петър Младенов като държавен глава.
В началото на 1990 година тоталитарните партии и организации се преименуват. Българската комунистическа партия става Българска социалистическа партия. Създава се и Движение за права и свободи – ДПС, етническа партия от национален тип с лидер Ахмед Доган. През юни са проведени избори за Велико народно събрание. Те са спечелени от БСП. Съставен е кабинет начело с Андрей Луканов, което предизвиква силно недоволство в некомунистическите среди. Започват нови протести, студентски окупационни стачки, създава се градът на истината – палатков лагер в центъра на София. През август новоизбрания парламент, състоящ се само от представители на БСП, избира Желю Желев за президент, но политическото недоволство не стихва. На 26 август пламва партийния дом, където по това време се помещава Централния комитет на БСП. Това довежда до разтуряне на градът на истината. По това време в България е въведена купонна система, липсват основни стоки по магазините, а от подземията на партийния дом са изнесени големи количества скрити хранителни продукти. Продължилите протести принуждават Андрей Луканов да подаде оставка. На изборите за 36-то Народно събрание, проведени през октомври 1991 година, СДС печели с малка преднина пред БСП и с парламентарната подкрепа на ДПС съставя правителството на Филип Димитров. През януари 1992 година са проведени президентски избори, спечелени са от кандидата на СДС доктор Желю Желев. Така и законодателната и изпълнителната власт, включително и президентската институция, са поети от Съюза на демократичните сили, който се обявява за провеждане на последователна декомунизационна политика във всички сфери на обществения живот.